един човек с неспирна любов към поезията. Днес той ще представи авторско стихотворение, посветено на Априлово. Като автор на вече издадена стихосбирка, той ще се опита да ни потопи в силата на думите, които да ни понесат на крилата си и да останат в сърцата ни. Любовта към родния край, описан в неговото стихотворение, е вик и обръщение към всички нас да не забравяме корените си и да обичаме земята, на която сме израснали, която ни е хранила и дарила с любов. Ти си, баби! Благодаря ти, Краси. Добър вечер на всички! Честит празник на жителите на село Априлово! Приветствам с добре дошли всички гости на нашия събор. Написах едно стихотворение, което го посветих на нашето прекрасно и китно село Априлово. И днес имам удоволствието да ви го представя и рецитирам лично и специално за всички вас. В Априлово съм аз роден, тук е свило бащино гнездо, от поля и билки обграден, това е моето приказно село. Манастира горе се белее, камбанен звън навре техти, небето чисто, пак синее, слънцето усмихнато блести. Насред село на Мегдана, моми красиви се отбрани, снага им тънка, хоро извива, греят в шопските сукмани. Корията издига се на север, спира зимният ветрец, на пролет славей потиглика пее, мелодия надоказал се певец. Прохлада слиза от бабата, вздъх на медена смола, извор блика през отвор в скала, тече без пир по благата чешма. Благодаря ви. Поздравления, Боби! Страхотно стихотворение!